Я брой на английски. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво! Я пак? Пак? Паки? Ай. Ето камата. Я брой на итальянски. 1, 3, 4, 5. Бати камата. Да, работи камера. Брой на английски. Бати камата. Да, снимам то. Я ми брой на английски. Айде, брой на английски на камера. Брой на английски, Тати. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво, момчето! Я да видим какви обувки си обут. На тази обувки си взел. Камата работи. Снима. Дай усмивка за камерата. Кажи приятен ден. Приятен ден. А ти какво си на Тати? Какво си на Тати? Тати, как ти вика? Паки? Тати, как ти вика? Я кума и кумицата. Кума камата. Uno, due, tre, quattro, знаеш ли? 9, 6, 4, 1, 2, 3, 4. Браво,